Здравейте, YouTube! В днешния епизод ще покажа как сами да си изчистим нашият MAF сенсор или дебитомер. Какви са симптомите? Лоша работа на двигателя и нестабилни обороти на празен ход, увеличен разход на гориво. Това са все неща, които ни подсещат, че може би трябва да изчистим нашия дебитомер. А къде се намира той? Винаги е зад въздушният филтър по въздуховодната тръба. Нашият случай е ето това. Ще премахнем кабела за отварянето на предния капак, за да имаме по-лесен достъп. Останете до края на клипа, защото ще ви покажа след това и живи данни на стойностите от сензора. Разбира се, трябва да изключим акумулатора с номер 10, T25 за двата винта на сензора и задължително, много важно, специален спрей за чистене на дебитомери. Започваме с премахването на електричеството. Сензорът е изключително чувствителен, много лесно може да го повредите, затова отново повтарям, трябва да бъде почистен със специален препарат. Използваме мокри кърпички или друг вид почистващи средства, за да почистим зоната около сензора, защото след като го извадим, всичко, което ще попадне в въздуховода, отива директно в мотора. Премахваме захранващата букса. Както всяка напа от капака за BMW е стабилно залепнала. След като я премахнете, сензорът очаквайте огромна съпротива от него. В моя случай беше почти залепнал, затова използвайте всякакъв вид помощни материали, но да са от пластмаса задължително. Защото той е изключително скъп, горе-долу около 900-1000 лева струва нов оригинален. 2 weeks later. Ето това е нашия дебитомер. Две тънки платинени жички, които мерят съпротивлението на въздуха и по този начин отчитат неговия дебит. И когато се зацапат тези тънки жички, респективно дават грешни данни. Това са те. Почистваме ето с това движение, а не директно върху жичките. След това го оставяме да изсъхне поне няколко часа, въпреки че чистителя се изпарява доста бързо. След като е изсъхнал, по обратния начин го монтираме, но отново внимателно.
Няма как да му объркате посоката, влиза само по един начин. Затягате винтовете на усет, като не забравяйте, че все пак отдолу е пластмаса. Препоръчва се чистенето на дебитомера да става веднъж на всеки 2 смени на въздушния филтър или около 10 000 до 20 000 км. А вие чистите ли вашия дебитомер? Напишете го долу в коментарите. Запалваме автомобила, уверяваме се, че няма никакви грешки на компютъра, отвадането и поставянето на сензора и отваряме Beamer-Link. Ето тази стойност най-горе в ляво, която показва килограм на час, е нашия дебит. Вече е 8. Преди цифрата беше доста по-голяма, респективно компютъра на колата се опитва да компенсира с повече гориво, защото знаете, гориво-въздух трябва да бъде 1:1 и затова се увеличава и разхода на автомобила. А ето тук може да изгледате до края на видеото всички възможни стойности, които може да наблюдаваме в реално време, живи данни. Те са, както виждате, изключително много. И разбира се, не забравяйте да се абонирате за канала, ако все още не сте, ударете по един лайк, шернете го с приятели и ще се видим в следващото видео.